Големият православен храм на България изпитва постоянно недостиг на средства. Не ви се вярваше, и то не е за вярване, но най-щедрият дарител е дядо Добри. Мнозина го смятат за просек. А всъщност този 96 годишен дядо с пенсия от 160 лева, всеки ден, когато не вали, идва от своето село Байлово в столицата, за да събира стотинка по стотинка и левче по левче. Но никога за себе си. Един човек, който ден след ден идва от къщи на десетки километри тук и проси от хората и се кланя на хората и събира къде е по стотинка, къде е по лев, къде е по 2, и той ни дари 35 и 700. Събидиме да манастир и граден манастир, отправени, възстановяваме, много и не правим, подновяваме изпаднали такива, дека не са лишини, така изпаднали и никой не лози и имат нужда да бърдигане, да поправяме и така да поправяме. Тази сграда отсреща, на какво прилича ли ви на манастир? Не. Отец Борис е обособил специални гаражи за скъпите си автомобили. Най-новата му придобивка е този последен модел лимузина, чиято пазарна цена според екстрите достига до 200 000 лева. Допустимо ли е подобно поведение от духовник, който проповядва смирение и любов? Преценете сами. Излез си навънка с камерата. Излез си навънка с камерата, не искам да го снимам. Този Мерцедес с какви пари е купен? Излез си навънка. Ще ви ударя камерата. Излез си навънка. Този Мерцедес с пари на църквата ли е купен? Аз имам 35 години стаж. Знаете ли? 35 години стаж имам. Духовник може ли да кара такава кола? Що не мога да кара? Този отец е игуменът на втория по големина манастир в България, Пачковската света обител. Единствено расото и Златният кръст издават, че е духовник, а не богат бизнесмен. Срещнахме отец Борис не в Божия храм, а в чисто нов Мерцедес С-класа. Не с една, а с кортеж от лимузини се придвижва в епархията си и пловдивският митрополит. След като слезе от кортежа си от 2 лимузини и джип за близо 200 000 лева и трите с еднакви цифри в регистрационния си номер, дядо Николай изнесе проповед пред копие от чудотворната икона на Света Богородица в Пазарджик и призова вярващите да не се подават на съблазни. Въздържайки се от услаждане, от греховни мисли и дела, се издигаме духовно, за да се доближим до Бога. Врагът на нашето спасение обаче не дреме и не спи. Изостря и нажежава своите стрели на изкушения и съблазни. Толкова лесно се поддаваме на изкушенията, на внушенията на дявола. Материалното не бива да е самоцел в нашия живот. Човека, докато живее на този свят, не е само от душа. Той има и тяло, за което трябва да се грижи. Но преобладаващите грижи да бъдат за душата, защото тя е вечна. Тя се стреми към вечния живот в Царството Небесно. Но вие говорите за духовното, в същото време имате отношение към материалното. Ние забелязахме, че дойдохте с скъпи автомобили. Да. Те ваши ли са, на църквата ли са? Те са автомобили на църквата. Вие това ли забелязахте от моето посещение? Те са на Българската православна църква, на Пловдивската света митрополия. Те не са мои. Те са за ползване от Пловдивския митрополит, за да мога спокойно да отида да свърша работа до най-отдалечените кътчета на най-голямата в България българска православна епархия, каквато е Пловдивската. Мисля, че те са подарък от един пловдивски бизнесмен. Това вярно ли е? Друго духовно не можете ли да ме попитате? Това ли се сещате?
И когато след време църквата ни призове да дадем своята лепта, за да се възстанови благолепието на патриаршеската ни катедрала, не се оправдавайте, че няма как да помогнете. Защото